Здравейте, банда, това съм аз, Бертоне, и ето, че е време да започнем едно изцяло ново приключение, което ще ни отведе в колониялна Америка през далечната 1695 година. Banishers, гостът Ню Еден ще погледне през очите на една доста необичайна двойка, Ред и Антея, които са така наречените Баншита. Те се занимават с прогонването на духове и проклятията, създадени от тях. Това, което знам за играта на този етап е, че решенията, които ще вземем през цялото време, ще доведат до един от трите финала, така че всеки избор ще бъде важен. Ще се постарая да обръщам внимание на всяко писмо и разговор, които водим, за да успеем да вникнем максимално много в историята, която изглежда много обещаваща, честно казано, поне според мен. Но стига толкова приказки. Мисля, че е време да скачаме в играта, за да видим какво ни чака. Тук започваме изцяло нова игра. Това, което виждате за Continue, беше абсолютно просто проба, за да видя дали всичко е окей. И това, което ще изберем, ще бъде на Hard Difficulty, за да може да имаме и освен историята, пък и да имаме някакъв челендж по време на игра. Да, мисля, че е време да започваме. Madam, sir, the ship lies at anchor off Nyu Edен. A tender stands at your disposal. I dreamed of clouds, great long fluffy bastards, low over the sea. I dreamed of the abyss, in the darkest reaches of the deepest ocean. A good day to you, my love. And a good day to you too. Are we in New England? Welcome to America. Something's bothering you. Charles's letter. What of it? The ghost must be uncommonly dangerous, or he would banish it himself. And we shall charge him double. I'm serious. If the Reverend needs help, this can be no easy business. Red, you best be ready. I'll be careful, Master Duarte. Your apprentice stands ready to serve. Come on, Anteo, we need to go. I need to be. Rory McWraith, gallant to the last. Life to the living, death to the dead. Consider our lovers, Antea and Red, the greatest banishers I ever knew. Life to the living, we say, and death to the dead. It is not so simple. Since the dawn of humanity, the dead have lingered. Dead as alive, we are complex and emotional beings. Many and tangled are the ties that bind. Since the beginning of memory, banishers have fought to sever those ties. Death is but a trifle. It comes to us all, to haunt or be haunted.
There lies the true horror. I, Charles Davenport, should know it. The haunting of Nyu Edен scared me to death. I dearly wish I had not begged my friends to come and lift the curse. В такъв случай този се е провалил. Техният приятел. If this is June, I'd hate to see January. I'd want to freeze my backside off in the summertime. I'd have stayed in Scotland. London wasn't much better. Look at it. As cold as a bishop's arse. And twice as white. I don't mind saying it, I'm very disappointed. Charles wasn't lying. Nyu Edен is cold as death. You may well be disappointed. You'd better be at the tavern. With a hot grog. Or two. Започваме туториала. I think I weary of long, boring sea voyages to grim, faraway lands. I can't remember the last time we did something else than work. After this, we should set sail somewhere warm and safe. Добре. Then we'll linger. Искам да проверявам общо взето such place. навсякъде. But it's not a bad idea. Have I mentioned how grim this place is? I heard you the first time, but I don't disagree. Добре, имаме катерене, имаме минаване под дървета, насам там. Окей. Тук нещо блести. I think we can get through here. Sure. Let's go traipsing through the rotten, falling down house. Looks steady enough. Watch out! Проблем. Ugh. Is it just me or are we not welcome here? Keep going. I'll find a way to meet up with you. Over-eager apprentices. Добре, трябва да намерим очевидно някакъв път. Тук няма как да стане. I can break my way through here. Опитаме. Чудесно. За момента всичките тези движения стават с Е. Опа. Down you go. Имаме хевият атак. Имаме... О, дори... Ау. Everything all right down there? Супер. Just a Имаме някакви sneaky комбота. wanderer. You? Same, but I managed. Имаме Are някакви... these spectres watching the road? Някакъв прах. Maybe. But are they keeping people outside town? Or are they keeping them in? Има някакво писънце. Старо и смачкано писмо. Скъпи братовчеде, този фарс, който представлява градът Ню Еден, отиде твърде далеч. Ти опита всичко, на което беше способен, за да построиш нещо там.
Но ако всичко това, което си ми изпратил в писмото, е вярно, тогава за Бога взимай жена си и безценните си деца, опаковай си принадлежностите и напуснете това проканато място. Ела в Провиденс и живей с нас. При нас има достатъчно фермерска работа и ние с Симона ще сме щастливи да ви приютим, докато не намерите ваше място. Моля те, умолявам те, ела при нас. Ние сме семейство и децата ще бъдат в безопасност при нас. Добре, значи тук все пак се случва нещо. Да видим на къде. Имаме си някакви слайдове. Найс. Коробчето. Оттам мисля, че дойдохме. Това не се чупи. Behind you! Изпари го. As easy as falling off a box. А те се превърнаха в хора. Can't tell how long these people are dead. The original settlers, perhaps. Whoever, this doesn't bode well. Окей, продължаваме. А тук нещичко? Нищо няма. И да слезнем не можем. От тук е нашия път. Така като гледам. Добре, това е прогонването, един вид. Когато барът ни се напълни на макс, можем да ги прогоним, като използваме Е. Супер! Time to leave for good. Още една бележка, която е смачкана и окървавена. Вероятно тези думи ще бъдат изгубени във времето, но съм длъжен да ги напиша. Датата не мога да кажа. Единственото, което знам е, че е месец юли и е 1695 година. Мислех, че ще бъдем в безопасност в Провиденс. Мислех, че ще можем да видим децата отново. И златните пшенични полета ще звънтят с техния смях. Майка им лежи мъртва, а скоро ще я последвам и аз. Нещо коварно броди по пътищата. Отвлякоха ни ужасяващи духове. Ню Еден е прокълнат. Ти, който четеш това, казвам ти, бягай. Иха. These people left New Eden town just a few days ago. What exactly is going on here? Звучи страшно. Това всичко са хора. Или са били хора, всъщност. Всичките тези неща, кожи и билки, нямам представа за какво са. Май беше ненужно малко. Използвах някаква абилити, което май нямаше нужда. О, това е бомба някаква. Явно като се съберат малко повече. That augurs badly for the case. Situation's worse than you thought. Let's wait to hear what Charles has to say. Айде пак да тичаме.
Тичаме двама, тичаме. Empty docks in a growing settlement. Not a good sign. Are the town selectmen sitting on their arses? Isn't that what selectmen do? When we get to town, we may need to split up to cover more ground. You may count on the most responsible student a Banisher could have. We'll see if you пряк remember път, some of който your честно teaching. казвам се If изкушавам you're да up го for it. взема. Чакай малко, чакай, задръж. Бостън, Форт Джерико и The Harrows Helmet. Упс, грешка. Ще ми отнеме малко време да свикна. Това е цял град, предполагам. Not the Идеята е busiest stables I've ever seen. No не за момента ostler го and преследвам no него. horses. This town is less and less welcoming by the second. Добре, той... Що му стана тук? Това означава, че мога да взема да погледам тук-там. То явно има защо. Там имаше и една пътечка. Who the hell burns their own crops? They were leaving because of disease and starvation. They thought it was doomsday. I saw the same thing happen at home. И все пак мисля, че беше правилно решение за това, че решихме да погледаме. Щом реши да ни изчака, той означава, че има защо. Още едно писмо. Сузана, минаха дни откакто ядохме. Всеки ден градът се изпразва все повече и повече. Хората скоро ще рискуват със студа, вместо да останат. Министърът каза, че помощта е на път, но честно казано нямам представа колко време ни остава. Или пък колко време остава до следващата болест, която ще вземе всички ни. Ще се доверя на съседът ни с това писмо, с надеждата, че ще стигне до теб. Ако нищо не се промени, ще се опитам и аз да пресека гората. Слушам, че хората организират групи, които имат по-голям шанс да оцелят в дивото. Дано Господ ни помогне. Сара. People are leaving. The town is emptying. Stay on your guard. Добре, имам чувство, че тези писма, които откриваме, тъй като виждам всеки един път, след като прочетем нещо, имаме и запис, което означава от друга страна. Да, от тук идваме. Ами, продължаваме в такъв случай по пътя. Няма какво повече да открием. Ню Еден таун. Let's find the inn. Let's find Charles. Ако не ме блокираш... Така, трябва да открием кръчмата. It'll be good to see Charles and Esther again. Would you a lecture on the sanctity of marriage? Това беше кръчмата. A pretty word for a set of shackles. I'm sure folk here are just as open-minded as Charles. Да видим какво е това. Това е явно поле за разследване. Вътре стои някакъв човек, обаче не мога да вляза. Заден вход сякаш няма. Да, поне не можем да влезнем оттам.
Добре, кръчмата е насам. Чудесно. Ами да хванем към кръчмата. Да разпитаме какво се случва. Good day, sir. You'll be Haskell's Banishers, I take it. Antea Duarte. This is Red McCraith. Hugh Bachelor. The governor had me prepare the schoolhouse for your comfort. It has fallen out of use. Will that be all? Така... Я да питаме... Първо, къде са децата? Where are the children? Several died of fever. We could see disaster coming. We thought we'd have to bury them all. We sent the children to safety. We sent them away. That can't have been easy. It can't be easy now. No. No, it is not. Добре, да питаме. We're expected at the tavern. Where might we find it? The King's Arm. You can't miss it, for the lamps are lit. The school is now a bunkhouse, and the meeting house cold and dark, but the tavern shines yet. Well then, let us be thankful for small mercies. Този трябва да е Farewell, учителя. Mr. Bachelor, and you may wish us luck. Good luck, then, to the both of you. Чудесно. Да кажем, че този наистина е някакъв учител. Така, нашата работа ще бъде да проучим какво се случва тук, за да можем да вземем възможно най-правилното решение, когато трябва. Така, this part of the town is closed by the governors. Пак натиснах копчето. Може би ще трябва да го отворим малко по-късно. Те ще ти кажат. Така, със светещите лампи. Няма как да го изпуснем. А това е... Great. Sets the tone. Оптимистично. А ти си... I must take a moment by myself. Excuse me. Ти си някой, който не иска да си говори с нас. Не е много любезно. There's the inn. Там горе. Ще го имаме предвид. Това е заключено. Добре, тук. Имаме малко проблеми сякаш с контролите, но това да не е проблема. Това също е заключено. Тук е място, където наказват очевидно непослушните. Това също, всъщност, май навсякъде е заключено и си губим времето, като обикаляме насам и там. Там нещо присветна. Кожи. 8 броя. Така... Това тук трябва да е въпросната страноприемница. Добре. И тази къща е затворена. Най-вероятно тук ще се отворят доста неща. Там пак нещо присветно. Пари. Това е кръчмата. Тук отпред няма нищо, което да можем да вземем. Влизаме.
Charlie, we're here. Your prayers are answered. Pour us a drink. Banishers, please come in. As it is cold, your serving woman may sit while we talk. I'm the help. She's the boss. You're not Charles. My name is Antea Duarte. This is my partner, Red McWraith. Good day to you, sirs, madam. Now, where's Charles? Minister Davenport said help was on its way. I Keep assumed... digging, Fairfax. Good day. Pennington, captain of the train band. This here is thick-skinned Newsmith. We're the selectmen. What's left of us? Why is Charles not here? We're sorry for your loss. We'll do what we can for his widow. The Reverend is dead. When? How? A terrible tragedy. Though our faith sustains us, we are still very much in shock. Our shock at Reverend Davenport's killing is so great that we must sit here in comfort, losing precious time. As governor of the colony of New Eden, it is my responsibility... Look at us, sat here waiting to meet the same fate. We could all be miles away by now. You lot do what you want. I intend living. The esteemed select woman can be brusque. Forgive her. And rest assured that her aptitudes far outweigh her manners. Or lack thereof. Her point still stands, Fairfax. Sitting here, doing nothing, we are as lambs to the slaughter. The Banishers are here. Surely with their expertise we may yet prevail. Then I shall leave you and your expertise in ghosts and devils to find out. My expertise in blood and battle is of little use. Mistress Duarte, if I can be of service, yous may visit me at home. On the other side of the street, as it were. Well, Governor, shall you leave or shall you stay? For myself, I'll stay. Our company has suffered terribly. But we are worth saving. And now that you are here, save it we shall. Please, accept my sincerest condolences for the loss of your friend. We feel the loss of our minister so very keenly. Charles Davenport was a man of great knowledge and devotion. The pride, indeed, of New Eden. It discommodes me greatly to remember how we found his body in the cemetery. Indeed, it distresses me yet further to tell you that we do not know what so tragically cost him his life. Така, можем да питаме какво мисли, че се е случило. По-скоро може би ще питаме, няма да се заяждаме. What do you think happened? I could guess, to little use. It is evident, however, that Charles's unexpected death is linked to his investigation of the curse. In the minister's absence, I try, in all humility, to protect us all, body and soul, from our ongoing peril. You see, in my youth, I too was something of a demonologist. Rather a good one, if I say so myself. We're not demonologists, and neither was Charles. Is his widow Esther taking visitors? The widow Davenport is at home and does not much venture out. Their house overlooks the dock. I offered Charles a home with a view across a pretty meadow, but he refused. He preferred the village life. Speak to her, if she'll see you. But she knows no more than we do about how her husband died. Не съм много сигурен, че е така. Защо градът е толкова празен? Why is town so empty? Of those who did not die, we are the few who stayed. Though our motivations may differ, all who remain have shown extraordinary faith and courage in the face of our adversity. Къде са отишли?
Those who left, where did they go? Boston, outlying settlements. Anywhere, everywhere. Although, as you may have heard, the weather has likely closed the roads. Some believe the path through the dark woods offers salvation. I do not. I believe we must stand our ground. Ще се върнат ли? Will they return when the curse is lifted? I fervently hope so. They have homes here. But we sent the children away some time ago, and many could not live with their absence. If we do not resolve this situation quickly, the community of Nyu Edен shall be broken, perhaps forever. Така, учил е той демонология. You're a demonologist, you say? I am that, like my father was before me. Faith and science are our twin compasses, you see, to a deeper understanding of the secrets of God's green and pleasant land, and those who threaten it. And what have your compasses told you about the curse? They have told me that Reverend Davenport was better placed than I to solve our problem, which is why you're here. We agreed it. I shall stand for the company, I said, as the moral authority, the anchor, and the rock, as Charles and his Banishers lift the curse. Той нещо обаче скрива. Heroic work all around. Айде. Perhaps we may come to you for advice. Please do, madam, for I would be only too glad to give it. What can you tell me about the curse? I can tell you that it has been our misery for many long months now, and I can tell you that it worstens by the increment. First, there was pestilence and disease. Then came the nightmares. Then came madness. In the end came death, and death remains. But in all honesty, I think the weather is the worst part. This never-ending winter hangs heavy on us all. Worse yet, it traps us here. Ама че капан. Какво е знаел Чарлз? What did Charles know about it? What had he learned? Tragically, I had not yet had the opportunity to discuss his investigation, and his passing now excludes the possibility. Our late friend Charles faced a Herculean task and acquitted himself with honor. You will have to do far better than that, I'm afraid. Our contract stands. If you'll have it, yes, our contract stands for Charles. All right, for Charles. Супер! Thank you. We have what we need. Then I wish you success. By my instruction, a room is prepared for you in the old... I'll be here if you need me. Добре, тук можем да огледаме, да видим дали случайно няма да открием нещо в кръчмата. Нещо полезно, някое чайче. Или пък, както каза... писънце. Това е от собственика на кръчмата. Както обявих на последното събиране в стаята за срещи, ще затворя кръчмата King's Arms и ще оставя ключа на Selectman, избирача или както там се превежда. Няма да се продава нито ел, нито каквито и да е напитки, докато проклятието не се дигне и не се върна обратно. Складовете са заключени, както и спалните. Да, окей, пак обърнах копчето. Добре, значи кръчмаря си е побрал чоколата и е изчезнал. Тук имаме стълби. Всичко е заключено навсякъде. Но намерихме едни парички, които можем да си вземем. Мисля, че на този етап това е всичко, което можем да вземем от тук.
Damn it, Charles. Those accursed sea storms. If only we'd been here earlier. I know. But as Charles would say, another day, another soul to save. These people have no idea what they're up against. Добре, това всичко е какво е затворено, защо е затворено. Може би е хубаво да го прочетем. A curfew? But why? The first resort of every self-respecting oppressor. За да имаме някаква идея. Окей. Да видим. Караме по квеста. Там нещо примига. Ето го и този господин. Той си видя, че нещо мигна. We should go to Esther. I think the governor said that house stood above the docks. So, you've done listening to Fairfax's prattling. That man turns a pretty phrase, and does so to the exclusion of all else. Така, ти ли си капитан тук? Tell me, Captain, what does your rank signify? Militia? I maintain the train band. I also anticipate threat. Natives, brigands, the French and other monsters. The curse, though, that's a whole different kettle of shite. Not even poor Davenport saw that one coming. Какво за проклятието? Any thoughts on the origins of the curse? None useful. I'm a military man. I'm no dark artist. I'll take that as a gentle jab. You don't believe in my work. I can tell you're a woman of talent and capability. I respect that. The rest of it, that's your remit, not mine. Me, I'm the old guard. You and your Scots greenhorn, you're the hope. You'd best prevail. Въобще не ни се We'll be кефи. back. I'll be here, unless I'm not. Добре, има логика в това, което казва. Ще бъде тук, освен ако не е. Защо не? Тази девойка само не разбрах къде е отишла. Тук горе. Аха, ето я. Thick skin, right? We're sorry to disturb you. It'll take more than you to disturb me. What do you want? И тя не ни харесва. Така, имаш намерение да се тръгнеш? I take it you intend to leave town. Bloody right I do. Nyu Edен is dying and anyone who stays is dead or deranged. Няма ли надежда? There's no hope for Nyu Edен then? Not till the weather changes, and it don't look like changing. Сама ли си тръгваш? Will you go alone? I'll take my sister and anyone else who wishes. You may come too if you wish. You look like you can handle yourself. Благодаря, ама си имам работа. Я да попитаме сега за ролята и тук. What's your role here, if you don't mind me asking? Lately, I do what needs doing when no one else will, weakened as they are by comfort and the curse. In normal times, I hunt. Now, though, it's cold enough to freeze the nankies off an horse, and the game rots as quick as you can get it home. You can't eat a ghost, can't skin it, can't sell it, so what'll be the use? Има някаква лойка. So, the curse. What do you think is going on? I think nothing much about it. I think folk sickened and the crops failed. I think folk went mad, and I know we found the Reverend dead. Така е. What of the governor? Anything I should know? That useless clackwagger. With Davenport dead, godly folk look to be led. Fairfax Askell couldn't be happier. I pity he'll get them all killed. Акцентът им е невероятен. What of the captain? Now there's a man of worth. Without Saul Pennington, there'd be no town left at all. These last months have been hard on him. I hope his mettle holds. If I had my way, he'd be coming with us. I don't give a rat's knacks for loyalty, but the captain does.
Добре, окей. Значи на него може да се разчита. Но не и на тази. Thank you for your help. Aye. Ще е хубаво да го запомним. Така, тук няма какво да направим. И отиваме по задачи. Всеки нещо зелено, нямам представа какво е това. Но първото зелено нещо, което сме взели. Antea, Red. Come in. Тя вече ще може да ни каже нещо. I've barely slept for fear you would not come. I'm at a loss. Would God even allow me to drag you into these dark times? Esther, you're not alone now. We're here. I'm so sorry we didn't get here on time. Truly. I know. Charles kept saying it. Have faith. They will come. If only he had kept his faith himself. What happened to him? Poor Charles. Just one more victim of the curse of Nyu Edin. You know how he is. Was. Restless. Impatient. It's not that he gave up on you, his friends, but that he could wait no more. I believe he tried to lift the curse. I too have questions, but I have no answers. Nor do I now have a husband. Я да попитаме какво се случва. How were things, before all this? Before the curse? It was a busy and exciting time. Charles immersed himself in the community here. He had a hand in everything. The people came to rely on him. I'm sure they look to someone else now, but I can't imagine it's the same. За губернатора. What can you tell me about the esteemed Governor Haskell? Fairfax Haskell is well read and educated, but at times his back can be too stiff. He shares Charles's interest in the unknown, but his passion seems less than practical. He's an academic. Still, good to know our patron has some understanding of our work. We met the captain too, along with the huntress, Thickskin. Do you know them? I find Thickskin Newsmith's manner a little frightening, but I think she has a good heart. A fine hunter by all accounts. Captain Pennington comes with a reputation for soldiering. He comports himself with a wry dignity, but I suspect that beneath it all, he's just sad. Charles thought so too. There are wounds beneath Saul Pennington's armor, he said, that time and God have not yet healed. Добре. Какво друго трябва да знаем? Is there anything we should know about? Lord, deliver me, for I cannot endure this. I cannot endure it, and Charles does not deserve it. Anything at all, Esther. Please. I have felt Charles present about the house. His ghost lingers. He needs help. If he's here, I promise I will know no rest until he has his. You can count on us. We'll start with the house. Charles's papers are gathered in his office. Take what you need. Thank you, Esther. We'll take a look around, if that's all right. May I be of any help? You stay put.
We'll find the way. Добре, хроники разни. Трябва да Where are you получим... staying, my dears? The governor had a room prepared for us in the school. Колко бях възхитена да прочета думите ти. Винаги е удоволствие да получа нещо от теб и да разбера, че ти и твоята любима Естер сте добре. Свързвах се с братята ни в Лондон, но за съжаление не можахме да намерим нищо в архивите, което да се доближава до описаното от теб преживяно в Ню Еден. Както и да е, морът и безкрайната зима са явления, може би твърде широки, за да можем да определим точната причина. Не мога да ти дам по-добър отговор. Може да е магия или присъствие на някакъв инкор или нещо такова, това нямам представа какво всъщност е. Или може пък да бъде и съвсем различно нещо. Не мога да кажа. Единственото, което мога да направя е да те подканя да продължиш проучванията си и да си водиш бележки на всичките ти наблюдения. Нашето братство от Свети Пол има толкова слабо присъствие в новия свят. Всяка нова информация ще бъде безценна със сигурност. Моля те, пази се, приятелю. Твоя Елинор Компс. I didn't know Eleanor and Charles were still in touch. The St. Paul Brotherhood is a tie that binds. Charles was so eager to continue his research here in Nyu Edin. If only we had known what would befall us. Да видим. Ти какво си? Някакви нови звуци. Purcell. Could you find nothing better? These days I lack the heart to play. Can't believe you brought your pianoforte to New England. It cost a fortune. But you cannot part a pianist from their beloved keys. Да видим какво друго. Тук има доста за четене. Това е купчина от писма на Чарлз, 21-ият ден на февруари 1687 година. Моя скъпа Естер. Не мога да ти кажа колко дълго мечтая да се върна вкъщи. Тази работа в мистичните шотландски височини е възхитителна. Не мога да споря за това. Но ми липсва сладостта на нашия дом. Както и да е. Знам, че тези няколко месеца, в които напуснах твоите любовни прегръдки, ще бъдат от огромна полза за мен. Благодарение на този опит ще увелича знанията си. И всичко това, което правя, го правя, за да мога да те защитя от този тъмен свят, който е около нас. Твоята любов и вяра ме кара да продължа напред към тези мистериозни укрепления. Те ме карат да дам най-доброто от себе си. За теб е това, което правя. За моментите, в които виждам гордостта в твоите очи. И тогава разбирам каква е моята роля на този свят. Знам, че мога да бъда и по-силен. Знам, че мога да направя всичко, когато виждам тази искра в теб. Мисля си за теб, твоята истинска любов, вечна любов, Чарлз. Пак обърках копчето. Тук има още една купчина писма. 5 ден на януари 1685 година. Скъпа моя Естер, колко дълго да те държа в ръцете си. Обявяването на нашия брак беше за сърцето ми като сладост за моето непце. Сладост, от която не можеш да се умориш. Най-накрая ние ще бъдем заедно. Заедно за винаги. До деня след много години, в който след като остареем, смъртта ще ни раздели. Единствено смъртта може да загаси любовта между нас. И съм сигурен, че дори смъртта не може да премахне нежността, която изпитвам към теб. Искам всичко да бъде перфектно за нашия брак и ще го направя. Ще ти пиша всеки ден до благословения момент, в който най-накрая ще мога да захвърля писмото и да ти казвам лично какво чувствам аз към теб. И отново, аз си мисля за теб, твоя любов за винаги, Чарлз. Добре, очевидно много се обичат. Да видим сега. Това предполагам вече е нещо различно. Не, предполагам пак е също. Всъщност от 12 август 1994 година, това вече е доста по-скоро. Моя скъпа Естер, когато паднах, ти беше там, за да ме подкрепиш. Ти си ангелът от небесата, който ми помага да изпълнявам моята тъмна мисия. Ти си светлината, която ме напътства в тъмнината на невидимото. И сега
Толкова много съжалявам, че те докарах до тази измъчена земя. Ти знаеш, че нещата не са така, както трябва да бъдат в Ню Еден. И съжалявам, че те държа от моята страна. И се страхувам за живота ти. Иска ми се да бяхме намерили някое тихо ъгълче в тази земя, където да отгледаме нашите деца. Но се страхувам от проклятие. Мисля, че трябва да напуснем. Или поне ти да продължиш напред, докато аз защитавам дома ни. Помисли си за това. Не мога да си представя тежестта, която ще изпитвам, ако тъмнината те вземе от мен. Така и тук отново така се разказва. Вече нещата явно са ясни. How pleasant to see these old familiar things from your house in London. That porcelain saw many a dinner-turned lecture with Charles. I miss him so. So do we, Esther. Така, ще разгледаме и на други места. Има доста за четене и мисля, че е удобен момент да ви питам какво мислите вие. Искате ли да ви ги чета тези неща, интересни ли са ви, и ако да, ми напишете в коментарите, ако не, пак ми напишете в коментарите. Просто да знам как да подходя и за напред, защото в тази игра очевидно историята е много важна. А пък и тези писма определено успяват да ни вкарат в тази история. Книги. Не знам колко са важни. Are you hungry, dear? Тук имаме някакво писмо от съсед. Естер, малко храна и ейл за теб. Съжалявам за загубата ти. Твоите съседи са с теб. И ти си в сърцата им. Мисля, че нещо от сорта се има предвид. This is Charles's. It's like he never left. Окей, това, освен да е външната, входната врата... Не, това трябва да е... Не, това е входната врата. Я да видим. Това е входната врата. Have you received other visitors? Most dare not leave their homes. Although Mr. Bachelor came to see me. That was nice of him. Добре, тази врата е заключена. Очевидно там не можем да отидем, поне за момента. Добре, тук мисля, че успяхме да прочетем всичко. Да се качим на втория етаж. Може пък да открием и тук нещо. She lost him, and now he's back, a ghastly figure. It must be unbearable. Тук отново сме на място за проучване. Окей, това е някакъв чест. That's from the set he taught me with. Peace. I'd know it anywhere. Did he keep it to remind him of his favorite? Or to remind him that he had yet to beat me. Това си е тяхна закачка. Книга за теология. Отново такава книга. И пак за четене. Бележки на Чарлз. Никой от тази страна на водата и много малко от другата страна знаят, че съм дошъл в Ню Еден като министър с цел да проведа проучвания за новия свят, полза на братството на Сейнт Пол Стол. И каква странност намерих. Тук има духове. Да, стари и безброй много. Но те са тихи. Не трябва да го казвам гласно, но подозирам, че тук има и вещици. И ако случайно успея да намеря някоя, ще я питам с удоволствие за нейната история. Ето това вече може да е някаква находка, но по-скоро май не е. Тук са окултните книжки. Някаква карта. Тоест не някаква, ми е карта на света. Всъщност Африка, Европа, Азия и тук вече и двете Америки, както са изглеждали според тях едно време. I can still picture him crafting your very first Bane ring. You sound much more fond of the moment now than you were back then.
Bit green for an actual haunting, you said. You were. Still, you did all right. Remember when he started to wear these to look wiser and older? He was hiding his hair loss. Faith always was his beacon in the darkness. In people as much as in God. He's a good man. Така, спалнята. Тук може да има нещо интересно. Взехме нещо. Откъде идват кошмарите? Помня ученията на моя учител, Господ да го прости, за да се борим срещу непознатото, когато знанията ни не са достатъчни, за да разберем ситуацията, разумният и благочестив човек ще се обърне към коренът на неговото изкуство. Думите, техните значения и силата, скрита във всяка една от тях. Кошмар няма нищо общо с, така преведено, нали, в кавички, нощен женски кон. Нямам представа какво си има всъщност предвид. На френския кошмар или пък на немски нахтмар. Мер идва от 12 век, средна Дания, и означава дух или демон. Кошмарът не е нещо слабичко, което се промъква в нашата спалня, за да задоволява сънищата ни, а един от най-редките и най-мощни духове, оприличаващи се с една единствена цел – да разпространява коварен и непростим гняв върху всяка една жива душа, която може да достигне. Съгласно моите проучвания, нито един окултист не е успявал успешно да прогони кошмар. Но защо? Може ли кошмарът... Само секунда... Може ли кошмарът да бъде нещо повече от дух? Мисля, че да. Помня една обезпокоителна поема, която прочетох в Лондон в моите младини, относно ужасяващите способности на едно такова образование, способно да проникне през сънищата на неговата цел, да повлияе на неговите мисли и преценки и да ги накара да преживеят техният най-голям страх. Способен дори да преодолее време и пространство, за да създаде дразнещ и персонализиран кошмар, от който жертвата да няма начин да избяга. Такава вцепеняваща концепция. Моля се на Бог от сърце и душа да не сме се изправили срещу нещо подобно. Как да избягаме от отчаянието, смъртта и обречеността? Нуждая се от повече информация, но тук няма откъде да я намеря. Добре, имаме си и някакви документи. Това беше инвентара в интерес на истината. Remember how they used to argue about books we hadn't read? Like we weren't there? Oh, you actually listened. I'd always let my mind wander. Добре, това очевидно ни е от квеста. Това пак е някакво лирично отклонение. Я да видим и това какво е. А това е някаква рецепта. 3 капки от лавандулово олио в камомила. Това е някаква рецепта, очевидно за по-спокоен сън. И ето го и документа, който всъщност явно ни трябва. Така, скъпа сестро, Чарлз е мъртъв. Не мога да различа дясно от ляво. Не мога да кажа кой ден е или колко отдавна Чарлз ме е напуснал. Светът ми се разпада. Нищо не се случи както трябваше. Не можах да присъствам на погребението. Насрама от него. Как успях да подведа моя съпруг? Не мога да намеря сили да напусна къщата си и да отида до мястото, където Чарлз е починал и да видя къде е погребан. Боже, имай милост към нас и доведи приятелите ни преди да е станало твърде късно. Ню Еден няма да оцелее още дълго без защитата на моя любим съпруг. Нямам повече думи останали в мен, но мисля, че ти, която го обичаш също, трябва да знаеш за неговата смърт. Така, любима Естер. Естер. Poor woman. That's terrible for her. Esther never got to say farewell to Charles. I could have made him manifest. Maybe, but there has to be more to it. Това е брошката на Чарлз. Charles always wore this brooch. His things are untouched. Nothing's moved.
Добре, имаме вече два хинта за Естер, което е супер. Мисля, че това е всичко, което можем да открием тук. Надявам се четенето да не ви е дошло твърде много, но пък винаги може да го скипнете. Така или иначе. Are you hungry, dear? You must be starving after such a long trip. I thought we said we'd have dinner tomorrow. It's no trouble. Save your provisions, Esther. I'm all right, really. Rory McGrath isn't hungry. Truly, doomsday is upon us. Май има още нещо горе, което не съм видял. Сякаш. Я на бързичко да отида, защото имам чувството, че има още нещо. Още нещо, което не съм видял. Нещо, което съм пропуснал. Така, това го прочетохме. Гледай, какво може да съм пропуснал? Нещо в коридора, може би? Странно, нещо на бюрото. Аха! Виж ти най-важното на бюрото. Тя идва при мен в сънищата ми. Charles's notes mention Job, chapter 7, verses 13 to 15. I'll look for that reference. Red, you dropped something. Още нещичко. Още една бележка. Какво е общото между всички тези сънища? Дали това е обещание за денят на разплатата или идва кошмар? Видение? Предзнаменование? Дали някой стои за това? Кой е истинската цел и какво кара този гняв да върви напред? Трябва да разбера как се промъква в главите ни. Сънят вече не предлага почивка и това не може да продължава. These notes are erratic ramblings. Charles was worried about the curse plaguing the settlers' dreams. How malicious is this curse, tormenting people in their beds? Charles's ghost might give us answers. We should investigate the cemetery where he was found. Супер, имаме цел, но това ще го проверим следващия път, защото напреднахме много с времето и се надявам, че тази игра ви е допаднала. Ако е така, оставете на лайкче, коментирайте, разбира се, допада ли ви играта или не, и също така да ми отговорите за четенето на всичките тези писма, окей ли, или пък ви идва твърде много. Ще ми бъде любопитно да разбера. Да, от мен Бертон е толкова и ще се видим следващия път, а до тогава просто не забравяйте да спите спокойно, без кошмари и естествено да се забавлявате. Чао, чао и до скоро!